Сега, колеги, работа всъщност, както казваше един познат, работа е сериозна. Работа е сериозна, защото този имот, за който ние говорим в момента, той е една от последните, да ги кажем, като градски корички на Варна. Тоест, това е перфектно пространство, което може да бъде развивано като паркова среда. Той в момента се ползва такова, не е облагородено. Тук, между другото, има хора, които живеят, предполагам, че на господин председател ще им даде думата на тях, които живеят в района. Но тези 9 екара, те са много особен случай. Там си личи дървета, които са в редици, по 5, 7, 8 дървета в една идеална права редица, 5 редици. Той е създавано като такава и отглеждано като такава и развивано. Нещо повече, в единия край от към булевард Република, там е и дере, физическо дере. По документите не знам какво, но като отидете, нали, това е със сигурност на това човешки бой, като влезете вътре в него. На всичко, което се случва в този град, на така преоплатяването, което аз наричам строителна имплозия, на фона на това, че ние продаваме всяка година на стотици декари, а тук става въпрос за дървета, във Варна, че зелената система на този град все пак трябва по някакъв начин да бъде съхранявана, опасвана и да оцелее. Пространството е изключително атрактивно за строеж, съгласен съм, директно срещу един голям варненски мол, но в същото време да унищожим тази гора, за да построим нещо. И тук обърнете внимание, това не е частен парцел. Нашия ангажимент е да защитаваме интереса на обществото, не частния интерес. Той е част от всичко останало, не трябва да вземем всичко предвид. И ако ние притежаваме този имот и речем да го продадем, за да бъде построен един частен имот, който да вземем примерно 20%. Тук нека да се разберем. По никакъв начин не отключам ангажимента, ние трябва да търсим решение с администрацията в кметство Младост. Това въобще не подлежи на коментар. То не може да стане с цената на унищожаване, но и без това не е много останалите зелени площи в нашия град. Всичко това, което се случва около нас, липсата на пространство, запрашаването, значи запрашаването откъде идва? Започват автомобили да паркират в зелени площи, там тръгва прехвилята, водата облизмета на улицата, там нататък вече всички го дишаме. И децата ни постоянно са болни. Всички ще се съгласите с мен, че сигурно 80% от децата на Варна, които са до 5 годишна възраст, тръгват от дигиталната система. Докато е време да ги израстат. Освен всичко останало в нашите, това е място, където хората от района имат възможност да се оттеглят, да си починат. Там има пейки. Там е направено като градинка, като място, където хората си почиват. И ние в момента казваме какво, ще унищожим това пространство, за да вдигнем един блок срещу точно съседния, който между другото е каснал точно върху пазарчето на чайка, на Трошово, извинявайте, там, където беше пак обществено пространство. Там обаче не сме унищожавали дървета, а сме на бетонно какво сме построили нещо високо. Тук ще унищожаваме растителност. Изключително важно е да започнем вече да променим този начин на мислене, защото крайният резултат на всичко това води, освен на липса на здраве, той води до изпадане на качеството на живот на варненци. Няма логика да строим сгради, където през прозорците да се подават солта и пипера, както на времето помня във филма Топло беше, си го подаваха през да. Нека да не влизаме в сферата на абсурда. Тук в момента имаме нещо, което трябва да бъде съхранено. И то не трябва да бъде съхранено, защото е нечий частен интерес, а трябва да бъде съхранено, защото е обществен интерес. Помислете много внимателно, когато гласувате това, защото зелената система на Варна, ние сме стигнали да говорим тук за морската градина. Само че Варна е много по-голям проблем, дори от градина, който нарича зелената система на града. Има места, където озеленяването просто липсва. И когато се изкоренят или когато се отсекат няколко дръвчета, ги залесяват къде? В морската градина. Айде до сетния квартал, това им ползва, че морската градина има дръвчета. Нека да не прекаляваме, нека да имаме някаква мярка, нека да мислим в перспектива и обръщам отново внимание, това е общинска собственост. Тоест, тя вече е притежание на нашето общество. Тоест, не е моя, не е ваша, не е на никой от нас лично, тя е на всички варненци. И ако ние в момента решим да я проведем, за да бъде унищожена и там да се вдигне някакъв частен интерес, нещата по никакъв начин няма да стигнат до добър край. Искам да попитам в тая връзка общинската администрация. Знам, че е правилно проучване за решенията възможни за кметска младост. Къде да това? Кога са, има ли някаква актуалност? Ако няма някаква актуалност, дайте да вземем да работим по тази тема, да търсим такова решение, а не да
стремим към унищожаване нещо, което ни е възможно най-лесно, защото ни е добре. Само, че всеки от вас се знае, всички сте масово сериозни хора, нали, уважавам ви, може да сте на различни позиции, но знам, че мислите. Никой не унищожава това, което има, с надежда, че може да спечели нещо напред. Това е глупаво поведение, защото той пречи на нас и не кара по една наклонена плоскост надолу, което няма да спечели нищо от това. Моля ви, тая точка в момента да я отхвърлим не за друго, а защото тя вреди на всички нас. И моля също така да бъдете слушани и хората, които се казват. Благодаря.